Здравейте! В този видеоклип ще представим изработката на множество варианти за лого на Mebel Broker. Това, което започваме е с изискванията да има пълмове над самото име Mebel, което е в червено, и брокер в синьо. Синьо и червено са комбинация, която е класическа за логата. Много брандове подхождат по този начин, тъй като това са допълващи се взаимно цветове, червено и синьо, комплементарни ги наричат на английски. Нека да видим варианти. Сега ще започнем само от начало. Направили сме един вариант, който пък да е в цветовете на сайта и такъв по-минималистичен, такива, които са по изисквания, един още по-оптимизиран вариант, по-абстрактен, където планите са по-скоро като къщи, като плоскости, абстрактен, но пък на този примерно е прекалено висок за насам и примерно ако този се избере, по-хубаво това да е в средата и по-малко. Така, пак с планини, където пък планините са в цветовете на сайта. Тук шрифтът е по-модерен, по-съвременен, по-така остър, да кореспондира с планини. Сега правим визуализация на лога, които ще покажем малко по-късно надолу в това. Ето вариант, в който логото е с рисунка на самите планини, а шрифтът е модерен. Визуализация на един от вариантите за лого, които ще видим сега малко по-късно. Ето друг вариант, който е с отново рисунъчни планини. Предимството на рисунъчните планини е, че дават едно така по-специфично усещане и един по-качествен като рисунък логотип, но пък са по-трудни за печатане и при печат. Ето отново метафорично планините, върхове, друг вариант. Още един вариант, който е с по-интересен шрифт. Със същия интересен шрифт, но с цветовете на сайта. Планините, върховете на планините. Абстрактен вариант, в който имаме абстрактни планини. Абстрактните планини са по-лесни за направа на принтове. Другите са много трудни, трябва едно много голямо изображение да се генерира и не е ясно дали печатницата ще може да го изреже, докато такива варианти се режат много лесно с режещ плотър и няма да има проблеми в изработката на бъдеще, ако се брандират бусове, фанелки. Режещите плотери се нуждаят от такъв тип планини. Това е много важно да се знае при избора на лого, защото ако се избере рисунъчното лого, там ще има някакви проблеми при агенциите и при дизайнерите, които правят печата. Те ще имат доста повече допълнителна работа и мислене как да го направят. Докато в такъв вариант на логото, тъй като този е хубав, на мен много ми харесва, но специално такъв, който е вместо да са тука, са отпреде, става по-хубав за сайта, тъй като това нещо може да го вземем и да го вградим в самият сайт, без това да надига сайта и да прави една гигантска лента. По-оптимизирано е пространството към web. Отново варианта, сега въпреки че тук е отгоре минималистичният вариант на планините, въпреки че отгоре той е с плътни черти, няма рисунък в него и е лесен за реализация. Ето го и във вариант в синьо като брокер, и по принцип планините в синьо и в червено стоят добре. Така, каква метафора имаме тук? Пак отново планините, доста по-оптимизирани от към пространство варианта, рисунъчен вариант, в който е по-класически, по-швейцарски нюанс, староевропейски тип на рисунка, съвременния вариант визуализация, който е така
по-съвременен стил. Сега, ето, нали, примерно с рисунката вариант на визуализация, швейцарския вариант, още един такъв швейцарски вариант. Този е доста интересен, тъй като метафорично, нали, стои така доста по-изчистено в вариант, в който този пък има някакъв собствен характер. Нали, говори за някакъв характер. Това имаме, нали, планините, тези могат да бъдат направени в вектор, тъй като нямаме рисунка, нямаме тук някакви градиенти. Това нещо може да бъде направено във вектор. Тези са в няколко варианта, сега ще ви покажа най-оптимизираните. Този са най-оптимизираните варианти от към пространство. Те могат да бъдат лесно направени на самите, на някакви стикери да се лепят по техниката, по машини. Ако се направи такъв стикер, какво е предимство на такъв тип лого? Може да бъде изрязано с режещ плотер и да се лепи на, да кажем, на машини, на кутии, на такива, които са с инструменти, имам предвид, на бусове, може да се направят на облекло. Те варианти, където има резки линии, и тук, нали, в случая могат да бъдат използвани за такъв тип. По-лесно е за печата и за този, който ще печата, ще стои от другата страна в печатницата. Кръгъл вариант, отново планините, логото, тук ни е болнат шрифта, както и в този вариант, по-четим е така, по-оптимизиран. Сега ще ги минем от начало всичките варианти, за да ги прегледаме, но по принцип на мен ми харесват такива, които после няма да имат проблеми, могат да се печатат на огромни пространства. Тези също са много красиви, но примерно ако се печатат, ето в това ще може да има проблем. Тоест в ето тези рисунки, този, който го прави, ще трябва да го разпечата, нали, от голямо изображение по някакъв начин. С вектор на режеш плотър няма да може да го постави. Вижте го, сега това е много лесно такова за изпълнение от печатари. Вариант, в който това също, нали, това са такива класически варианти, които са класически, стилни, модерни, съвременни и така. Ето. Това също е хубаво. Като вариант, това на мен също много ми харесва като вариант и се пасва, и тук съм го наложил нарочно на този цвят, за да видим, нали, при един такъв цвят, въпреки че червено и синьо, нали, не са стандартни цветове за такъв никакъв вариант, но въпреки това стои доста стилно.